Доброто. Както лозницата нищо не търси, след като вече плодът си е дала, както конят сездача препускал е, без да очаква награда накрая, както пчелата медът си дарява, кучето вярно пази стопанина. Славеят с песен живота прославя и никой не иска нещо в замяна. Тъй има и хора такива, които не разбират какво са направили. Вършат добро, за отплата не мислят, а с друго дело добро продължават.